това е нещо, което е типично за основно за англосаксонската литература. В България, изобщо в Европа, подобен тип журналистика, или се говорим за long form narrative, нали, така дълга разказвателна журналистика. Това са неща, които се публикуват нали, имат дълга традиция в Щатите, още нали, изписания, да кажем, като Ню Йоркър, The Atlantic, Harper's и така нататък, които публикуват текстове от по 15-20 страници и които винаги смесват белетристиката с документалистиката и успяват да пресъдат една реална история по един много интересен литературен начин. Защото тези движения нали, са и през 60-те и 70-те години с новата журналистика. Говориме хора като дори нали, Джон Дидиан, Том Улф, Хънтер С. Томпсън също се нали, с неговата страх и омраза в Лас Вегас. Този тип immersion journalism, когато си вътре в самата история, когато влизаш в самата история и ставаш герой в своята си в журналистиката, която пишеш. Така че в Щатите има дълга традиция на подобен тип писане и Елиф Батюман принадлежи на тази традиция и тя всъщност взима наистина един литературен случай, литературна тема и я представя по литературен начин. Тоест тя вътре пак с диалози, с герои, с описания, пътувания, пътеписи. Така че това е интересното за мен. За мен аз лично като писател също аз в такъв жанр пиша, в такъв ключ. Аз се занимавам с документална журналистика и този тип нали, разказвателна журналистика. Така че за мен това е интересно, да можеш да пресъздадеш едни реални събития, факти, хора, да можеш да ги представиш по един чисто литературен начин. И за мен това е и бъдещето до някъде на литературата, ако трябва да си признае.